Оръдието е намерено в Северното Черноморие. Престоява във водата близо 3 века, т.е. той е най-вероятно от Екатерините войни. На самото оръдие има глиф, който обаче заради това, че е престоял толкова дълго във водата, е унищожен и не може да се разбере дали точно е османско или руско. В същото време също има и френски кораби, които също има потънали там такива. Беше докарано в силно корозирало състояние, след това беше обработено с преобразовател, беше изработен лафет. Дълго е близо 2 метра и тежи около тон. Изстрелва гюлета, които тежат около 6 фунта, т.е. около 2 кг. Зареждал се отпред. Използвано е по време на руските войни от втората половина на 18 век, т.е. от времето на Екатерина Велика. Тогава му тежки сражения морски между Руската империя и османските турци. Беше докарано през зимата. След това беше обработено с преобразовател и наскоро беше направен лафет от наш колега Тодор Ранделов. Оръдието ще остане тук. Също предстои да бъде изградена и специална стена, която, както изглежда, в самия кораб. Корабна стена. А зимата тук ли ще бъде отвън? Да, ще седи отвънка, постоянно отвънка. Ще бъде ситуирано на двора. Как е достигнало оръдието от Черно море до тук, до Пловдив? Той е било извадено от водолази в района на Северното Черноморие. След като е било извадено, 12 човека са го вкарали в буса, за да може да бъде докаран до Пловдив. Оръдието представлява интерес за посетителите. Редовно се задават въпроси, защото все пак още не е създадена и анотация за самото оръдие и всичко, и много интересно. Какво питат най-често посетителите? Какво представлява това нещо? Какво е, дали оръдие или нещо друго?